толкова много сърце, май тапче! Добре, брат, чай да запиша. А мен как ми е истинското... Е, откъде да знам, аз не ви знам имената! What the fuck? О, не! Защо ме сгази? Чакай, не. Трябва да си взема най-педофилския цвят и затова ще взема лилавото. А! Да! Монстър, аз те всичките знаят това, че само аз не те знам. Ебало. Да, вече знам. Оле, защо го прелетях, бе, да се шибам? Така. Абе, те много хора загинаха. Радвай! Давай, Шадоле, давам, брат. Чичкото 9-8. Мерси за вчера, бро. Те даже фамилията ти знаят, ако това ти фамилията де. Уху! По-леко с това, бе. Е, някой не се ли съм уби? Не. Е, те се накачваха като маймуни върху това. Как сега да ги бутнем? Как да ги бутнем от там? Ох. Аз ще ги сбута. Браво, брат. Бутай. Не ми е така фамилията. Ох, мерси. Колко стараха живи от тях? Четримца. Супер. Айде горе! Горе съм. Не мога да се обърна, ще умра! Плаща кожа, умрях! Оф, бавяр. Ами да, аз това казах. Е, защо няма? А, има RPG, добре, има за мен. Така. Абе, има ли начин да скоча някъде до там и да оживея долу? Искам да съм долу. Тук горе е опасно. Тук ще ме изнасилят и то брутално. Леле, аз ви казах, че ще ни изнасилят. Аз ви казах. За картофи, мерси, бро, лов за теб, чай сега, обаче, че имаме друг проблем. Само убих се да му шибам. Рект. Падате ли? Ами... Тихомирка, често казано, май да. Е, пак ти ме убикам през... Добре, 2 минути живее, умирам. Този път се надявам да живея малко повече, кога ще има въпроси и отговори. Ами, може би... Е, много ясно, че имам, бе, брат. Въпроси и отговори, не знам кога ще имам. Майче, няма да е скоро. Обичаш ме, ама не си гей. Е, аз мисля, че си гей по този начин. Възикам се. Их, че не те стрелнах. Амаре, бутнете го! Бутнете го, че ще ни изнасили всичките тука. Добре, бутнахме го. Ей. Ох, мале, какви са тия? Пичове, разкарайте се! Разкарайте се, че ще гръмнем! Мале! Тука ги... Заболя! Заболя ги отзад! О, далеч! Не мен! Защо все мен? Монстъре, брат! Идвам и те изнасилвам! Добре. Айде сега. Дай, още базуки. Абе, защо съм на first person? Мале е това. Сега май сме по-малко хора. Нямам идея. Не мен! Не! Живей! Жив съм, бе! Ох, много сте близо, ако ви гръмна, ще гръмна и аз. Така, изтърбушихме ви. Ох, мачкат ни тука, мачкат ни като балхи сме ние. Не го убих. И сега ще умреш.
Брат, обещавам ти, че ще умреш от мен. Е, някой ме... Взете, съжалявам. Не бях аз обаче. Че са. Дупс. Оу, оу! Антлъгва си. Еми, какво спре, брат? Защо си нисък? Е, колко да съм нисък, бе, 1,70 съм. 2 метра я съм, чудовище някакво тук с пипала. Добре, сега колко ме мура ще се качат в колата ми? Защо за бога се качвате? Напускайте! А! Той реши да ме изхвърли от колата! Монстре! Мерси, брат! Да не умреш! Мале, те 4 човека хвърлиха бомба. Да не хвърлят и нещо друго обаче. Че са? Горе ли съм? Горе ли съм? Горе ли съм? Никой не оцелих. Дема. Абе, какво е това тук, бе? Мале, ужас. Пак ти казвам. Какво ми казваш? О, останаха само 4. О, монстър е, здрасти, брат, аз те посрещнах. Та майка ти, бе. Леле, мале. Леле, мале. Еба се сипването. Горе съм. Убих един обаче. Тук обаче мога да обръ. Обръсти се, бе, таратайчице! Няма, бе, монстър ще живее, той е безсмъртен. Това е монстъра. Асист. Добре, взел съм асист. Ого, аз имам почти 3 милиона, аз не знаех, че съм толкова богат. Бас! Коя позиция в футбола? Централен защитник, брат. Утре, ако съм на какво ще правиш, колко път ще го кажеш? За здраве! А, защо така се казваш, брат? Така. Време е за трети рунд. Съмнявам, че този път ще бием. Това, в принцип, тук трябва да е по-лесно. Обаче, ние, когато играем за киловете, е малко трудничко. Доколко се стрима? Ами, брат, до... 23:00, а не 23:30, сори за грешката. Пак и мен ще шибат. Леле, леле, мале. О, помощ! Помощ! Идете! Добре, жив съм. Жив съм, бе! То съм долу, малко му помогнах. Не, аз ти помогнах да се качеш, ти ще ме убиваш! CSGO ще има ли днес? Ами, не. Лека, бро, лофи за теб, така. Монстър, имай си го, брат. Никой не ти го иска. Защо се качат по толкова хора? Ти си номер едно. Мерси за чира, бро, чай да те запиша. Да, и... Междувременно някой ме изхвърли много любезно от колата ми. Айде, не мога да запали половин час. Е, един умря, само един. Сега ще умрат повече. Айде, те половината се самоубиха. Айде, аз да се кача. Охо, един на трима. Мале, давайте, давайте, влезите му, сипвайте му, сипвайте му. Сипвайте му, бе. Бутай. Давай. Айде, бе. Като багер го сгазих. То пиче долу. Леле, еди шибача. Как успял да слеза, бе? А така. Нашибаха го. Така. Абе, ти са зелена, така са нещо. Давайте, бе. Дестръкшън, бе, още от сега, бе. Ним давайте да мигат, бе. А така. О-о. Айде, падай! О, върху мен!